Те бяха наш верен партньор в създаването на нашата визитна картичка. Те оправдаха нашите очаквания и задоволиха всичките ни капризи. Благодарни сме им, че успяха да отговорят на нашите очаквания. Студио Кипо са верен партньор за развитието на вашата фирма, така че горещо препоръчваме да използвате техните услуги и мисля, че ще останете доволни. Аз съм Редина Николова и съм архитект и съосновател на RSG Architects. Ние сме бутиково студио за архитектура и интериорен дизайн. Основен наш приоритет е да бъдем с клиентите ни от началото на проектирането до изпълнението на нашите проекти. Ние създаваме пространства за по-добър живот. За да представим по най-добрия начин нашата дейност, за нас беше важно да имаме разработен сайт, който да бъде по индивидуален дизайн. Това беше и причината да се свържем с Кипо. Те бяха наш верен партньор в създаването на нашата визитна картичка. Те оправдаха нашите очаквания и задоволиха всичките ни капризи. Тук е важно да споделя, че работата с нас, считам, беше предизвикателство, тъй като ние като дизайнери имахме виждане за конкретиката на съдържанието и на визията на сайта. Благодарни сме им, че успяха да отговорят на нашите очаквания и след като приключихме с сайта, с увереност пристъпихме и към това те да поддържат нашия сайт и да правят цяло поддръжка. Студио Кипо са верен партньор за развитието на вашата фирма, така че горещо препоръчваме да използвате техните услуги и мисля, че ще останете доволни.